Здравейте, скъпи хора, приятели на канала Медитация и здраве, мои приятели! Това, обещавам, е последното видео, което качвам в този канал. Обещавам, защото знам, че преди време ви разказвах за някои от перипетиите, през които минава канала. И тогава реших да запазя канала такъв какъвто е, с някои малки промени в него. Обаче взех решение с YouTube. Очевидно по този начин не могат да продължат нашите партньорски отношения. На него не му харесва да има медитации в YouTube. Проблема се оказа много по-голям, отколкото да е нещо, което да е лично засягащо мен. Всъщност се оказва, че много отдавна разни хитри хора са установили, забравете даже за български език, на други езици, установили се, че ако правят медитации, без да имат каквото и да отношение към медитациите, знаете, текстове се създават, глас се записва, музичка някаква, нещо, визия и започва едно голямо бълване на медитации в YouTube. Дори има канали, които обясняват как лесно и бързо могат да се печелят пари. На YouTube обаче, разбира се, това не му харесва и започва да преследва всички, които създават медитации, всички подножа, независимо дали това са хора, които създават със сърце и професионализъм и с личен опит медитациите, или просто някой, който бълва автоматично такива. И поспорихме 3 месеца с YouTube и се разбрах, че това няма да стане. Междувременно разбрах, че много други световно известни личности, като Джо Диспенса, са затворили своите канали, в които са излъчвали медитации, защото няма смисъл от това по този начин да се случва. И така, идва края на канала Медитация и здраве в YouTube. Но всички медитации, и ще продължа да правя нови, присъстват в Storytel, платформата за аудиокниги и подкасти. Присъстват в сайта Медитация и здраве с адрес tubikalina.com. В Spotify ги има и в други популярни аудиоплатформи извън YouTube пространството. Така че до края на месец май ще дам време евентуално да видите и чуете това видео и да се пренасочите към другите места, в които може да слушате медитациите. Аз ще направя нов канал в YouTube, в който няма да качвам медитации водени, но ще споделям моите срещи с осъзнаването за живота, с самия живот, своите лични опитности. Ще ви разказвам за живота си, защото това е най-плавният и удачен начин да ви срещам с осъзнаванията, до които съм стигала, защо и как и какво. Ще коментираме знание, до което сме достигнали. И знаете ли, основната цел всъщност е, ние живеем във време, в което информацията е толкова много, бълва се от всякъде. Все повече и повече нови подкасти, в които се правят интервюта, канят се хора, експерти, специалисти, това, онова и ни казват, учат ни. Толкова е много, че няма време, не спираме, назобваме се с информация, а не я интегрираме, не я живеем. Целта на моите срещи с вас е да забавим ход и да асимилираме знанието, до което аз съм достигнала, вие може би,
Затова това няма да е типичния YouTube канал, в който да каня гости, да интервюирам някого. Това няма да е канал за хора, които искат още и още да знаят за света. Това ще бъде канал за хора, които искат да знаят още и още за своя вътрешен свят. По този път ви каня да вървим заедно. В канала ще има най-различни рубрики и категории, една от които ще бъде да четем заедно духовни книги, бавно и осъзнато, с спиране, с бележки, с въпроси, съзерцаване. А целта не е просто да ви прочета някакви книги, опазил ме Господ. Не бих искала просто да ви поднасям съдържание и да се възползвам от труда на някой друг, но да черпим знание от това, до което се докосваме в книгите, е много важно и ценно да бъде споделено помежду ни. Може би ще има йога практики, дихателни практики, може да има и някоя друга медитация или урок по медитиране, но пак казвам, това няма да са водените медитации, които сега в този канал срещате. Те ще продължат да съществуват и ще бъдат аудио медитации, защото качеството, с което може да бъде създадена една медитация, когато е аудио, а не видео, не може да, просто няма как да е същото. Тази магичност, когато слушаш глас, не толкова заради някакви ефекти, колкото когато не го свързваш с лице и с персона, тази магичност може да ти даде само аудио. Професионално направената медитация в студио, това, което аз правя. Така че, тях вече знаете къде да намирате в Storytel и в сайта tobikalina.com. Новия канал, вероятно, за да може да бъде по-широко скроен, неформатен, строго форматиран, вероятно ще бъде с моето име Калина Стефанова. Казвам вероятно, защото още не съм го създала в момента, в който записвам това видео, но в момента, към който ще кача това видео, вече ще го има, ще бъде ясно и ще споделя линка с вас. Много ще се радвам, ако го последвате. Канал Медитация и здраве все пак се радва на 10 500, че и повече абонати. Всеки ден около 1000 човека продължават да слушат медитациите в него. Не знам как ще стане това преместване, но ако ти си от тези, които сега чуват това видео и искаш да продължиш да бъдеш във връзка с мен, виждаш това видео, не само го чуваш, ще се радвам да последваш новия канал. Както и местата, за които ти казах, че можеш да намираш, да продължиш да слушаш водените медитации. В новия канал ще има много. Ще има за моите пътувания, за моя личен житейски опит, за нещата, които харесвам, нещата, които не харесвам. Защото смятам, че едно от много важните неприсъстващи в социалните мрежи нещо, това е аналитичното и критично мислене. Не говоря за хейтене. Говоря за това да имаме способността да отсяваме сеното от плявата, да имаме способността в този океан от информация да разпознаем кое е истинско и кое е фалшиво, кое ни отклонява от пътя към истината и кое ни помага да вървим по този път. За съжаление, има много препъни камъни и ями по пътя към истината. Аз имам способността бързо да разпознавам истината от фалша. Ще се опитам да ви споделям за това, без да бъда съдник, защото всеки има правото на своите заблуди, илюзии, грешки, грехове. Дай Боже да не са умишлени,
кой съм аз да съдя, но аз съм ваш приятел и ако аз открия, че нещо е загуба на жизнена енергия и време, ще ви го споделя. Разбира се, запазвам си правото да кажа, че това е начина, по който аз го осъзнавам и го виждам. А пък вие сами трябва да чуете себе си, кое ви звучи. По-ваше, за какво сме готови, за какво не сме готови, защото понякога човек просто не иска да се срещне с истината. Не е готов. Никой не може да го спре. Но също така никой не може да спре истината, светлината, добрината. Водата ще си намери ново място. Реката ще си намери ново корито. Но истината е това. Не можеш да я спреш. Благодаря ви. До нови срещи.